Моите матури бяха през 2025 година и искам да ви кажа, че стресът, който си създавате, е повече от необходимото. Буквално тестът, който ще ви дадат в деня на матурата, е в пъти по-лесен от този, който сте правили през учебно време. В двете ми години всичките тестове, които съм решавала в училище, бяха в пъти по-сложни от това, което ми се падна на матурата. И начинът, по който аз се подготвях, далеч не беше най-лесния. Учих си нещата от тетрадките, от учебниците с часове и буквално си отнемах половината следобед. То беше едно на изостяване, едно на зубряне и накрая просто мозъкът ти прегрява. В момента има един AI инструмент, за който ако бях разбрала по-рано, щях да изразя хилядите си благодарности. Как ви звучи приложение, с което буквално можете да учите по половин час на ден или по колкото вие си прецените. Можете да учите под формата на игра, докато се разхождате навън, слушайки урока под формата на подкаст или под формата на тест, за да може да сте се упражнили достатъчно пъти преди матурата и като отидете и ви дадат дадения лист наречен матура, да не се спичате. Правя ти една бърза демонстрация и след това ще ми благодариш. Приложението се казва Astra AI и е необходимо просто да си снимал записките от учебника или от тетрадката и да ги прикачиш. Откъдето приложението разделя записките ти на отделни теми и ти дава различни интересни начини за учене. Аз ти демонстрирам моя любим, а именно флашкартите. Имаш конкретен въпрос от едната страна на картата, отговаряш устно и цъкаш, за да видиш отговорът, който е на гърба. Можеш също така да си генерираш и тестове, за да можеш да решаваш повече и както ти казах, в момента в който ти дадат дадената матура, да не се спечеш. Друг вариант е, ако имаш конкретен въпрос, качваш отново записките и влизаш в чата на Astra AI, където му задаваш въпрос. И моментално получаваш бърз, кратък, точен и ясен отговор. Така можеш да си чатиш с чата до толкова, доколкото не разбереш материала най-накрая. Интересно ми е да ми напишеш в коментарите до този момент ти как учиш за матурата.